10, 5, 10, V+, внимание, 2+, внимание, и ляв 3+, воен, в десен 3, в десен 3, в ляв 3, внимание, и ляв 5, 50. На знака ляв 3+, на знака ляв 3+, в десен 3+, в десен 3+, 30 ляв 3 минус дълъг, 3, 3 минус дълъг, 3, 30, десен 3 отваря, десен 3 отваря, ляв 4 минус и ляв 3 дълъг на превал. В десен 4-3 минус с фракция. 4-3 минус с фракция. Ляв 3+. 30. 30. На превала стой в ляво за 20. Десен 3 минус в ляв 3+. Десен 3 минус в ляв 3+. В десен 4. В ляв 3 минус. Десен 3 минус. Ляв 3 минус, внимание. 30 десен 3+, с фракция режи. 30 на S, 3+, фракция режи. 30 на S. Ляв 3 дълъг затваря. Веднага десен 2 на разклона, режи. Десен 2 минус на разклона, режи. Ляв 3. На превала стой в ляво за 20 десен 3 минус дълъг. Ляв 3+, дълъг, отваря, затваря. 3+, дълъг, отваря, затваря. 50. Ляв 3+, веднага десен 3+. Затваря десния. 100. Ляв 3+, веднага десен 3+, затваря. 100. Превал направо 50. Превал направо, 50. Ляв 3+, с много внимание. 3+, много внимание. Веднага десен 3+, къс. В ляв 3, 2+. 200. Десен 4+. Десен 4+. 50. Десен 3 минус, минус двоен. 3 минус, минус двоен. И десен 4. 30. Ляв 3 минус дълъг, внимание. 200. 3 минус дълъг, внимание. 200. На превала десен 6. 100. Десен 6. 100. Ляв 4+, в десен 4+, с фракция. Ляв 4+, в десен 4+, с фракция. 80. Ляв 3+, 30, десен 3. 3+, 30, десен 3. В ляв 5, неравности. И ляв 5, неравности. В десен 4 с фракция спираш за ляв 2. 4 фракция спираш за ляв 2. Десен 3+. В ляв 4. Десен 3+. В ляв 4. В десен 3 фракция режи. В ляв 3. 3 фракция режи. В ляв 3. И ляв 2+. В десен обратен. Ляв 2+. В десен обратен. Внимание на десния. Ляв 4. 30 на S, десен 2+. Веднага ляв 3. Десен 2+. Веднага ляв 3. 30. Ляв 3+, дълъг. Внимание. 30. Ляв 4. Придълъг, внимание. Ляв 4 и десен 4, 30. Десен 3+, режи с фракция.
И те са 3 минус 2 плюс с фракция. 3 минус 2 плюс с фракция. Режи на двойката. Ляв 5. Ляв 5. 80 на S. Десен 4 плюс, в ляв 4 минус режи, фракция. В десен 4 режи, фракция. 30 ляв 2. Ляв 2. И ляв 3 минус, внимание. 30, десен 3 плюс. В ляв 5 вътре, десен 3 плюс, в ляв 5 вътре. 30, десен, 4 плюс, 3 минус, режи, фракция. 4 плюс, 3 минус, режи, фракция. Ляв, 3 плюс, десен, 3, минус, минус. Ляв, 3 плюс, десен, 3, минус, минус. 30 на S. 3 минус, минус, 30 на S. Ляв, 3 минус. Десен, 3 не вътре. Десен 3 не вътре. И ляв 3 с внимание. В десен 4 плюс режи ляв 3 внимание. В десен 4 плюс режи фракция на десния. В ляв 3 дълъг с фракция. В десен 4 плюс. Ляв 3 дълъг фракция. В десен 4 плюс. 120 на S. Десен 2 плюс с фракция. Десен 2 плюс фракция. 30 на S. Десен 3 в ляв 3. Десен 3 в ляв 3. В десен 3 двоен. В ляв 2 плюс дълъг. Десен 3 двоен в ляв 2 плюс дълъг. Десен 5. И ляв 3 минус минус. И ляв 3 минус минус. Десен 3 плюс дълъг. Затваря на знака. Десен 3 плюс дълъг, затваря на знака. 30. Ляв 3. И десен 3 двоен с фракция. Ляв 3. И десен 3 двоен с фракция. В ляв 3 дълъг, с внимание. 30. Ляв 3 плюс. Веднага десен 3 минус. Ляв 3 плюс, веднага десен 3 минус. 30 на S. Ляв 3 минус с внимание и фракция. В десен 4 с фракция режи. 3 минус внимание фракция. Десен 4 режи. Фракция 80. Десен 6 къс 70. На знака ляв 4 спираш за 20. Десен 2 плюс. Десен 2 плюс. Десен 5. 70. Ляв 3 плюс режи с фракция. И ляв 3 с внимание и фракция. Веднага десен 3 дълъг с фракция. В ляв 3 минус минус. Ляв 3 минус минус. И десен 3 плюс много дълъг. С внимание на знака. Финал. Десен 3 плюс много дълъг, с внимание на знака, финал, в ляв 3 плюс плюс режи. В ляв 3 плюс плюс режи, 50.